Папараци. Трябваше много будале. Бегам от нив да бегам. Нямам къде да бегам онака. Само се тръгам от нив, ме следат. Папараци. Къде да одам и нямам. Нямам къде да се крия. Ме трябваше по жбуньове. Ме трябваше по жбуньове и по сгради. По ходници се крием по будала, идвам дома и там ги има на тераса, ме следят с телефони, мобилни и ми правят, ме снимат, се крием от нив со капа, со моята капа, качкет, ги следам и не можам да ги најдам, запусна ги тепам како будала, амо тие ме следат и така. Така е това, братче. Ако си познат много и нема, каде да се криеш секаде, ќе те видят, никој ќе те знаат.